Охо! Започваме с много шпионска музика този нов сезон на Fortnite. И здравейте всички! И добре дошли на поредния епизод на Fortnite. Знам, че не съм качвал от 720 години, но ето къде е новия сезон. Има много, много шпионска музика, което лично на мен много ме харесва. Виждаме нашия приятел Банана, който и той има сензор в главата. Това Дедпул ли беше отзаре? Дано да има скин на Дедпул, това ще е супер. Топич! Често казвам, не знам кой е. Може би някой от скиновете, които съм изпуснал. Да, просто си... Си каза, чао, пичове, търсят ма по мобифона. Оле, и това чучело, дето спечели комьюнити вота, нали то беше? Някакъв боен храст, наистина. А... Оле, какво сладко котенце, това дали ще е пет? О май гад! Та котка с какво се е хранили? Добре, дошли в агенцията. Това е моя хайдаут. Значи мога да... Мяусълс! На 6 години! Майдас! Златни ръце. Майя. Уаааат! Да, ще има сигурно супер много стилове. Има нови гейм модове? Аха, да, така го знаем. О, Ghost или Shadow? О, ние сме Shadow. Ще има някакви операции. Оле, котките супер сладки. Котка на цепеняк. Котка на цепеняк. И разбира се, Дедпул, аз съм щастлив. Определено ще има Дедпул, ето го къде е. Окей, доки, имаме 4600 V-Bucks, така че както винаги най-вероятно ще вземем нормалния Battle Pass. Но, имам една добра новина е. И тя е, че ще направим някакво раздаване на Battle Pass. Някой от вас ще спечели един или два или три Battle Pass, ще видим колко ще раздадем, защото имам доста V-Bucks, които нямам какво да правя. Идеята ми е само, че трябва да го измисля, така че гледайте бъдещите клипове на Fortnite. Може да го направим през Discord канала ни, линк в описанието на този клип. discord.gg/g47. И там може да направя една стая, където вие ще може да се да поснете скриншот, че сте ме добавили като контент креатор в играта. Така ще ви оставя да спамите към седмица и след това ще избера някой на късмет тези хора, които са ме подкрепили. Сега нека започнем с това да купим Battle Pass и да разгледаме какво ново има в него, защото имам чувство, че много се бавим. И разбира се, завърнахме се. Също завръщаме Fortnite. Ако искате още клипове на Fortnite, преснете един лайк на този клип. Абонирайте се, ако вече не сте, защото 30% от вас гледат без да сте ми абонати. Защо го правите, не мога да разбера. И разбира се, може да ме добавите като контент креатор. Нещо, което аз трябваше да направя преди да купя Battle Pass, защото щях да си върна някоя друга стотинка. Пили изглежда супер готин с... А тая сериозно не разбирам. Изглежда много нормална. Най-вероятно има отделни стилове. Ще разберем. Добре, като начало искам да ви помоля, разбира се, да цъкнете на item shop-а, след което Support Creator долу в дясно, ето тук да напишете Gothica долна черта 47 и да цъкнете Accept. Така реално вие ставате нещо като мои спонсори, защото всеки път, когато вие си купите нещо от магазина и сте ме добавили като контент креатор, аз имам някой друга стотинка от Epic, така че благодаря много на всички тези от вас, които ме подкрепят. Това е супер як начин да ме подкрепите, без да губите абсолютно нищо, защото вие така ли, че най-вероятно ще си купите скина, можете просто да ме добавите и да ми помогнете. Също, колкото повече хора ме добавят, толкова повече клипове на Fortnite ще има и толкова повече Battle Pass-ове ще раздадем, защото на всеки, не знам, на 500 човека може да раздаваме един Battle Pass. Вярвам, че ще го направите. Този клип ще събере достатъчно гледания. О май гад, това изглежда супер спуки. Приличаме на... Напомняме на моето лого с Voodoo Hastie. Но нека не гледаме това. Нека се върнем на Battle Pass-а и да разгледаме какви са айтемите в него. О, вижте колко яко са го направили. Цъкаме тук и се отварят някакви минути. Значи започваме с някакъв таунт, който говорим по телефона. Имаме отново, разбира се, какво е това? Това е куфър, който на ръката ви, аз мислих, че е някакво голямо чайче. Имаме V-Bucks, уау, не мога да повярвам. Раница с банани, това е супер яко, ако гледате с банана. Тия скинчета, честно казано, трябва да разгледам кои имам и кои нямам. И преди да ми зададете въпроса докъде стигнах на предишния Battle Pass, почти до никъде, така че много от вас имат по-хубави скинове от предишния сезон от мен, честито на тези от вас. Нека чуем какво е това. Това е шпионската музика, разбира се. Много шпионска музика. Лично на мен много ми харесва. Така, какво е това? Оооо! Много месарско, много месарско. Чук и някакъв много, много
basic сатър. Но, харесвам оръжие с две ръце, така че да. Какво е това? Още лоудинг скрин, но тях най-вероятно ще ги скипваме, тъй като на много от вас не им пука за тях. Имаме раница с сатъра и чука, добре. Имаме, какво е това? Глайдер! Добре, тия глайдери са малко абсурдни, не мислите ли? Това въобще не изглежда яко, някакви куфари просто с пари в тях. Имаме отново лоудинг скринове. Кой е това пич? Брутус! Брутус изглежда много готин, обаче хитбокса му няма ли да е много голям и да ви целят по-лесно? Това е сериозен въпрос. Притеснявате ли се? Имаме още една раничка, която честно казвам не изглежда кой знае колко специална. Имаме много такива военни раници в играта и понясям много от тях, така че е. Какво имаме това? Бонус? Това е бомба, с която мога да се пускам от високо. Оле, черно и червено, как ще... О май гад, това изглежда супер яко. О, аз ви казах, че не ми пука много за тия скинове за оръжията, обаче черно и червено. Цялата ми става черно и червено, клавиатурата и мишката ми са черно и червено. Бюрото ми е черно и червено. И това е черно и червено изглежда много яко. Аз съм... О, и сякаш играта ма чу. Още черно и червено, въпреки че това няма кеф. Не за две ръце, искам неща за две ръце. Още един глайдер, който най-вероятно няма да използвам. Лично аз не харесвам въобще ето тези глайдери. Ето тези глайдери, ако имат тази форма, трябва да е чедър или нещо по-малко. Не харесвам големи глайдери, съжалявам. Пили, като Джеймс Бонд, който гледа много лошо. Лично аз много скефа на този скин. Якото на този скин е, че огромната му глава, поне при мен, супер много ме бъгва и не мога да бия хедшотове на противници, защото винаги не знам защо сцеля някъде и тука. Не мога просто. Бъгваме. Бум! Това отново изглежда готино, но трябва да намеря с кой герой да го вържа. Имаме музика! Музиките са едни от най-яките неща според мен. И много ма ярче миналите сезони, не взех всичките музики. Bunny Bounce. Това е точно като таунта с бънито, нали? Аз се помня дали го имам. Дано не съм изпуснал нещо от бързане, като пример, ето това! Бум! Любовни сърца. Това доста така Свети Валентинско. А какво е това? Side Hustle. Тежко брейкданс. Разбрах, че има един много интересен таунт, чийто музика най-вероятно ще трябва да мютна, ако искам да не бъда демонетизиран. Така разбрах просто. Бойната котка. Добре, това е яко лоудинг скрин. Аз признавам. Какво имаме тук? О, някакви много сладки стъпки на котка. Калико. Окей. Супер. А какво е това? Това е най-вероятно на котката. Просто една топка прежда и това гранати с формата на мишки ли са? Много яко. Какво имаме тук? Пандемониум. Оле, това е когато искате да привикате вниманието на противниците, просто да дрънчите с някакъв гарен тиган, това ми харесва. Това определя нещо, което ще ползвам. И е на 47 левел. Какво съвпадение? За 47 левел най-достатният таунт някога. О май! Ето това е... Ето това исках. Аз просто за две ръце, ножове са, изглежда супер яко. Това ми е целта този сезон, това го искам. Това задължително го искам. Този сезон ще се пръсна да игра, а вие не забравяйте. Item Shop-а, Content Creator и си направете скриншот, за да сте готови. Или може да го направите, когато направим стаята в Discord. Ще го измислим раздаването в бъдеще, искам да го направя така, че да е лесно вие да се спечелите и да се получите наградите. Това е много спуки. В смисъл, това е някаква умряла риба. Призракът на умряла риба, която... Да. Готино е, може да се вържи с някакъв скелетски герой. А това какво е? Просто букви. Пише Fortnite, видях. Окей, това... Тя трябва е повечето, има кефет, ако трябва да съм честен. Какво е това? Това определено ще се вързва с... Ей, то на цепеня, който... Оле, вижте го къфе нацепен! Вижте го къфе нацепен! Което ме навежда на мисълта, че мога да шаут-аут на моите тениски. Тениски! Имаме тениски! Вижте колко е як нашия пич, той е нацепен! Въпреки че аз ви гарантирам, че ако си вземете от моите тениски, ви няма да станете толкова нацепен. Линка към тениските е g47.shop. Но як сайт. g47.shop, натискате Enter, влизате в сайта, линк в описанието на този клип, ако искате, можете да си вземете някой от по-скоро, да, тази тениска за момента, това е единствения модел, но и вие може да станете толкова нацепени, ако ходите на фитнеса. Да, не забравяйте тениските и тоскин лично мен много ме кефи. Та котка е просто... О, ние може да избираме, точно така имаме Shadow, аз забравяй да преглеждам тия неща, че имаме чойсове. Значи може да е бяла котка, леле как се мърдат цицата. Или злокобна котка. Я изчакайте само една секунда. Върнах се на ето този скин, за да видя какви са другите бонуси. Shadow е просто някаква готическа маска, а Ghost е малко по-бяла и розова маска. Добре, значи имаме скинове с различни избори в края на сезона, което ще е много готино. Я да видим тоя здравеняка, големия. Как изглежда? О, добре! Определено, и бялото изглежда яко с тази маска. Това е много труден избор. Вие може да ми оставите коментари, кое бихте избрали, защото изглеждат супер яко и двете, честно казвам. Най-вероятно ще мина на Shadow версията. А сега нека продължим след котката и да видим какво се крие тук. Още един раб, който изглежда не чак толкова готино, нещо бордерландско ми напомня, ако трябва да съм честен. Какъв е този розов пух? Леле, това е просто много, много любовно и много сладко. Представете се, ето това нещо.
дали ти към вас и изведнъж пада някакъв пич, пуска 50 000 рампи и ви ланшота със снайпер, докато прави 360 в едно скопва направо. О, това изглежда супер яко, седно е на някакъв адвенчър. Имаме тук някакви златни неща, един кристален меч, това е Nintendo Switch ли? Това ми напомня на Zelda всъщност, възможно ли е? Кой е този таунт? Бип-бип! Това е супер яко, когато някой от вас ще ви даде някакъв як уепън и ви искате да му кажете, че сте супер хайпнете за него и му правите просто. А това какво е? Мечовете! Аз ви казах, че има нещо Zelda така. Е, тия мечове изглеждат супер вкусно, е. Добре, аз ли съм единствения човек, който като види тия мечове просто иска да си отгризни малко от тях. Изглеждат като бомбони, много са апетитни, бих казал. Окей, продължаваме. Мечовете са яки, аз определено ги искам. Този сезон има много неща, които искам. Какво е това? Това ще е отново някакъв тъп трейл. С някакви бомбони. Защото всички са любовни. Въпреки че не мога да се оплакам, доста трейл е. Още една версия на Пили. Shadow, където ще изглеждам като Бонд, Джеймс Бонд. А какъв този? Това са някакви като стикерчета. Поничка ли е това? Изглежда много апетитно, бих казал. А този скин какъв е? Sky. А, това е тая май адвенчърката, за която говорихме по-рано. Мисля, че това предишното бяха нейните мечове и нейните раница. Напомня ми на Adventure Time, също ако гласа ми звучи малко странен, съжалявам, болен съм. В момента едва записвам този клип, надрусах с супер много хапчета, за да не подсмърчам. Болен съм от коронавирус, поръчах си неща от Китай, съжалявам. Нека видим как изглежда, че... Оооо, черната версия с черно или лаво изглежда супер галакси. А тази изглежда много зелена. Най-вероятно тук ще избера отново тази, защото лилавото изглежда много яко. Много яко. Какво имаме тук? Йо, това е един много голям коин. Е, това е, когато се съберете със склада си и си кажете, кой от двамата ще вземе този златен скар, ако скара все още е в играта, че вече направо не знам. И това е. Не знам дали работи като изиитора наистина. Какво имаме тук? Имаме още една брадва, която изглежда много бейсик, ако трябва да съм честен. Тая брадва въобще не ма кефи. Също изглежда много... Не изглежда специално, не изглежда яко, не мислите ли? Малко съм разочарован тази брадва. И също този глайдер. Мразя глайдер и става форма! Не знам защо, има ли як глайдер с тази форма, освен глайдера на Азис, ако някой си го спомня от предишните сезони. А това какво е? Това е златна брадва, която отново не изглежда кой знае колко, напомняме на брадва от предишната... Той е по-скоро кирка, не е брадва. Кирка, брадва, както искате го наричате. Ту изглежда готино, защото е златно, ама пък изглежда е много бейсик и съм сигурен, че ето тази верига ще бъгва в играта, ако не са оправили. Физиките на просто скиновете в тази игра винаги бъгват всеки сезон. Сигурен съм, че и тук ще стане така. О, музика! Limitless. Може да използваме някои от тези музики в бъдещи клипове, ще бъде яко. Това изглежда много мистериозно, ако трябва да съм честен. Нямам търпение да го отключа. Какво имаме тук? Имаме още един, просто една малка чантечка с документи и златен нож. Най-вероятно е на топич ранчката. Няма да се учудя. А това последното какво е? Оооо, това изглежда много апетитно. Злато. Злато и кафяво. Ако се кефте на злато, определено за вас. Какво е това? Честно казано, малко съм разочарован от таунтовете като танци. Няма кефет, но пък другите, които не са танци, са много готини. И нека видим последния пич, който е Мидас. Пича с златните пиштови, златната ръце, златните гранати и златното око, мае. И как ще изглежда в Shadow версията си? О! О, не вярвах, че може да стане по-златен, но ето, че може. А бялата версия? Добре, той е... не мога да преценя кое изглежда по-яко. Вие ми оставите коментар, тук не мога да реша. И двете са златни. Аз лично съм фен на черно и златно, но вие може да не да сте фенове на бяло и злато. Добре, надявам се, че не съм изпуснал нищо от Battle Pass-а, да няма някакви скрити неща или неща, които съм изпуснал без да искам, защото съм тъп, като например ето това май. Ние това го видяхме. И да, като цяло Battle Pass-а ме кефи, аз лично много обичам, аз съм съкър за златни неща, особено ако играете Warframe, знаете, правим нещата, изглеждат супер яко в черно и златно. Моят пич продължава да лети там. И да ни е честит новия сезон, честито и на вас, ако сте взели Battle Pass-а, моля наистина цъкнете на item shop-а, дайте тук и напишете готика дончерта 47, защото така ще ми покажете, че искате още клипове от мен. И ако много хора го направите, ще почна да качам отново клипове през ден, през два. Оставете ми коментар отново какво мислите вие за този Battle Pass, кои са любимите ви скинчета в него. И гледайте бъдещите епизоди, защото там ще ви кажа какво трябва да направите, за да участвате в бъдещето раздаване. Ще се опитам да го направя по най-лесния начин. Едната версия е да влезнете в Дискорда ми, да направя една стая и ви там да поствате просто как сте ме добавили като контент креатор. След това да избера някой на късмет. Другата е да оставяме коментари. Просто не съм го измислил, така че на вас да ви е лесно и на мен да ми е лесно. И да няма никакви проблеми с това. Но да, това беше всичко. Боря, че гледахте, цъкнете някои от тия клипове, които вече са излезнали около мене.
И надявам се скоро да се видим в играта и да ви убия.